Например, при срещата му с Зеленски, имаше ли такова противоречие? Разбира се. Какво е то? Къде го виждате? Ами, цялата му позиция за войната казва, конфликта, неговия израз, не може да се разреши по военен път с война. Какво означава това? Че завладяното от Русия не е неприкосновено, първо, и второ, че Русия не е победима. Тоест, той говори едно уж проевропейски, миротворчески, неутрално, но всъщност за това прозира проруската позиция. Това прозира в много други, линии. Но лошо ли е да кажеш, че искаш мир? Защо това да бъде проруска не е позиция? Лошо, но когато Хитлер е блокирал Ленинград и да кажеш, че искаш мир, и да кажеш, искам да чувам повече думата мира, не победа, или когато Сталин е тръгнал да връща немските войски през Втората световна война и ти кажеш същото нещо, разбира се колко абсурдно звучи. Тоест, но голяма част от българското общество споделят това мнение. Споделят, защото има недоразбиране и защото има хора на най-високо ниво, които защитават тези. Но те, пак ви казвам, те са вътрешно непротиворечиви. Когато се говори за национален интерес, все пак не е ли национален интерес да си обновим военните запаси, оръжие и боеприпаси, примерно, да дадем тези на Украина. Когато се говори за национален интерес, нали, не трябва ли да имаме предвид, че ние сме за обградение с изключение на Сърбия отстрани от НАТО? Само, че има около нас конфликти. Виждате какво се случва между Гърция и Турция, виждате Косово и аргумента на президента, че може би ние ще се оголим от към въоръжение, не звучи ли адекватно? Тези конфликти не са адресирани към България изобщо. Но са много близо до нас. Няма значение. В крайна сметка, значи при същия президент каза, когато трябваше да почне да прави политическа кариера, казва, че българската авиация е приземена и че имаме 1,5 изтребители. Сега се оказа, че нашите въоръжени сили са много важни и ние си осигуряваме сигурността и затова не трябва да я намаляваме. И нещо друго. Ние апелираме, нали, вчера декларацията съдържа и този текст, че подкрепяме присъединяването на Украина към НАТО. Това означава, че нашата военна сила ще се увлечи с още една сериозна държава. Ние би трябвало да се радваме, а не да виждаме в това, тоест, уязвимост на нашата национална сигурност. Тоест, за това всичко стои позицията на режима в Москва. И вие ли смятате така? Аз искам малко да върна разговора към българския вътрешен политически процес и този дебат за позицията на България, за войната в Украина, доставката на оръжия, консолидацията на двете сили, съставляващи и управляващото мнозинство на база тези теми, всъщност измества едни политически дебати, които разделяха обществото ни последните 2-3 години. Тук, докато слушахме, стана дума за въпросните местни избори, които предстоят съвсем скоро тази есен. Те имат един малко по-различен контекст, който, навярно, ще ни върне тези противопоставения, т.е. ПП, ДБ и ГЕРБ не могат да партнират и на местно ниво от една страна. А другото, което все пак исках да кажа и по отношение на президента, той като че ли свикна да бъде в една съвсем друга роля по силата на правомощията му, свързани с назначаването на служебна власт. Рамките на президентската институция сега не съответстват на тези негови навици, на това, с което той свикна. Имам предвид от гледна точка на правомощия и комуникации. Приключваме вече, така че довършете набързо мисълта си. Това, върху което той може да се ориентира сега, наистина е послание, свързани с външната политика и ние виждаме как той заема позициите, свързани с Македония, свързани с алтернативната гледна точка по отношение на нашата позиция за войната в Украина. Тоест, предполагам, че това ще са основни теми, върху които той ще се съсредоточава.